Малко няма да ви прича. Добър ден, уважаеми гости! Добре дошли в Галерия на думите. Една инициатива на Националната библиотека и нашето издателство ателие АБ. Тази вечер се започна с честитки, честита баба Марта. Може би точно това заради празника не са дошли хората, които очакваха, макар че много от тях обещават твърдо, че ще бъдат тук, но няма значение. Най-верните приятели на нашите гости са тук, най-верните приятели на музиката и на поезията са тук. Можем да започваме. Вече разбрахте кои са нашите гости, Лилия Янева и нейния съпруг Роберто Сато. По името познахте, става въпрос за италянец и за българка. Те са семейство, което вече имат пред себе си едно чудесно дете тук, което също ще присъства. То присъства в книгата вътре с рисунки. Повода за нашата среща е новата книга на Лилия Янева с хайко поезия и един мини концерт, който ще направят така с редуване. И аз предлагам, тъй като имаме и друг гост, който ще участва в програмата, това е професор Ростислав Йовчев, който много често идва на нашите срещи, да изчакаме още малко за някой да дойдат, но през това време Рости да изпълни това, което си намислил. Освен това ти трябва да споменеш нещо за това как се запознали. После аз ще продължа. Добър вечер, уважаема публика, честита баба Марта. Много съм щастлив, че точно на този типично български празник казваме добре дошли на двама души, музиканти, които разпространяват българската музика далеч за пределите на родината. През септември миналата година се запознах с Лилия Янева и Роберто Сато в прекрасния град Болцано или Боцен, както се води на немски, защото това е една област, която има силно немско влияние, бивша територия на Австрия. Запознахме се и се оказа, че имаме много познати. Тя е учила в музикалната академия в София преди години, ученичка на моя колежка Велислава Генова, която сега също разпространява българската култура в Англия. И разбрах, че те са едно прекрасно камерно вокално дуо, което търси нестандартен подход при определене на програмите, обикновено творби, които рядко се изпълняват. Ето, например, творби на Бусони, които рядко, почти не съм срещал в програмите на певците, които принципно изпълняват песни, да има творби. Но това, което е най-важно, се оказа, че нейният съпруг Роберто Сато, който владее прекрасно български, изпълнява много български произведения, включително и солови произведения, и се явяват по един и друг начин посланици на българската култура зад граница. В разговора, когато стана въпрос, разбрах, че тя пише и предложих на моя добър приятел Ангел Боянов да направят една книга при него и по този начин да можем да ги поканим в България и да използваме случая на представянето на книгата, за да се запознаем и с тяхното изкуство. С най-голямо желание се явявам тук като гост, подчертавам като гост, защото те са на, както се казва, изпълнителите на тази вечер. И по молба на Лилия ще изпълня 3 пиеси от горски сцени от Роберт Шуман. Тя държи на Роберт Шуман. Знаем, че Роберт Шуман през средата на 19 век е автора, който най-много пише за глас и пиано. Неговите вокални цикли остават ненадминати от този период. През 1840 година Шуман написва над 100 песни само през тази година.
така че съвсем естествено е Лилия да харесва този стил, дълбоко поетичен стил, в основа на гениалните поети през този период Хайне, Айхендорф, Гьоте и така нататък. Така че това, което ще чуете, това са 3 пиеси с горски сцени, този дълбоко поетичен и таинствен свят на Роберт Шуман, който всъщност намира място и в вокалните цикли. Влизане в гората, самотни цветя и птица пророк. Thank
имаше нещо, но сега към гостите на голямо внимание за първата част от нашата вечер, именно поетичната част. Лилия е автор на 3 книги с хайките. Тук виждате две, най-новата, която я държа, и предишната, но този първата, за съжаление, тя вече няма броята. Говорейки за нея като за поетеса, непременно трябва да спомена един факт, че тя независимо, че е завършила музика, както разбрахте, независимо, че продължава да се занимава с това, тя се остава един поет, свързан с тази духовност, която всеки ден тя упражнява, оглеждайки се от себе си. Първите уроци по поезия, аз разбрах вчера, когато съм познат на живо, и е дал самия Дамян Дамянов, когато тя била 16-годишна ученичка. И той насърчава още тогава да пише. И слава Богу, че не е спряла. Но тя се обърнала към един много интересен жанр. Хайде. То не е жанр. Ако трябва да кажем какво е, много определение има за хайкото, но аз първото, което ще кажа, ще е нейното, което тя вчера в разговора го каза. За мен, казва, хайкото е начин на живота. Така че, така разбира тя хайкото, начин на живота. Но големите класици, да кажем, като Башо, който известен като наистина най-големия класик, живял в 17 век, отива в 1694 година, той пък дава много определение за хайко, но едното е, за него хайко е пръст, сочещ към луната. Тоест, става въпрос за нещо по-различно от типичната поезия. Става въпрос за първото усещане на светлото от тебе. Става въпрос за усещане на природата като огледало, в което ти се отразяваш и започваш да живееш с нея. Говорейки така за поезията, за хайкото, Башо, аз се сетих за един случай от един пример, който наблюдавах с нашия син, преди да има 2 години още. Ходихме в Велинград на почивка и там в хотелската стая, когато го карахме вечер да се спи и да сипне лампата, то беше лято, и той изведнъж погледна навън пълната луна и само показа с пръст. Това нещо, когато го срещнах при Башо, си рекох, ето че примера се сбъдва. И точно това е нещо, което децата още усещат този тип поезия. Значи имаме събитие, имаме и оценка на събитието, и имаме, разбира се, удоволствие от това събитие, че нещо се състояло. В този смисъл хайко не е поезия, която е свързана с някакви конкретни рими, не е поезия, в която се употребяват много прилагателни и метафори. Това е поезия на мига. Тук след малко ще ви прочета още няколко такива определения за поезия, тъй като за хайко, тъй като все пак нека се знае, преди да дадем думата на Лили да прочете нещо и тя да каже каквото иска за хайкото. Аз си позволявам да прочета няколко, тя не би ги прочела, защото става въпрос за една голяма специалистка от Италия, която има предговор тук и е хвали. Не е удобно да ги прочетем, аз ще ги прочета. Значи тя се казва Орсела Марангони и един личи, че е един сериозен специалист. Какво е за Марангони хайкото? Впечатление от един миг. Хайко не е нищо друго, освен това. Първото изречение в нейната рецензия. По-нататък. Отражение на една емоция. Хайко не е нищо друго, освен това. И тук вече говори конкретно за Лилия. Струва ми се, че в поезията на Лилия Янева, в нейните хайко, учението на Башо прозира ясно, наглътки, филтрирано от екстремната чувствителност на Лилия. Тя е внимателна и към най-минималните движения в природата. Ето това също е усета към
природата и към хайкото, към едва забележимите светлосенки в своя личен интимен свят. Тя има способността да улови съкровеното в лицата, в движение на тялото и под всякаква форма като екстракт от нашата човешка природа. Ослепителни са миговете и истината за нещата от света. Цвете, листо, старо и достолетно дърво, както дъжд. Много фрагменти, които намират в стиховете на Лилия разредена синтезираност и ценност, изгладена с майсторство, избрана с грижа и култивирана с любов, думата на Лилия успява да бъде преведена като миг на много интензивна емоция. Още повече отражение на този момент остана в сърцето. Но най-внушителното и очарователното в поезията на Лилия Янева, това, което я прави наистина скъпа и рядка, е фактът, че момента на преживяванията, на емоцията, избухнала като гръм, не угасва. Остава в ням диалог със света. Привършвайки тази дама в села Марангони, дава един пример с Башо, за който споменам, който пише: ако човек се концентрира в собствената си свръхчувствителност и ако я предразположи към хармония с нещата наоколо, то същността на собственото сърце и ум неизбежно формира хайко. Хайко не е нищо друго, освен това. Така завършва Русела Марангони тези много искрени и точни думи за творчеството на Лилия Янева. Сега, това, което още искам да спомена за хайкото, че той е една вековна традиция, която започва далече в Япония, още от 8 век. Тогава са започнали с така наречената вака в 5 реда. Последствие тази вака е минала в танка и чак 17 век вече се оформя хайко с тези класически параметри, три реда са поделени 5, 7, 5 различни. Това, разбира се, не се спазва днес, тъй като хайко стана толкова популярно, че в цял свят все повече хора пишат хайко. Може би точно за това, че това е начин на живота. И сега, заставайки тук пред вас, аз нямам намерение да говоря много за хайкото, макар че аз съм направил един преговор с издателната. По-важно е да чуем Лилия, но се разбрахме така на по-късно да слушаме нейни произведения и нейно мнение за това как усеща хайкото. Разбира се, това ще го редуваме и с музика. Най-напред, нека започнем Лилия. Заповядайте. Благодаря за присъствието, за близостта. Аз просто сега, като си мисля, така и гледам и си мисля, такъв лукс да има човек. Лукс просто казвам. Да реализира трета книга. Аз съм благодарна. Аз обичам да започна с благодарности в живота си. Първо си благодаря и после там, когато Господи се случва. Първо обичам да благодаря, значи такъв лукс. Аз съм в Централната библиотека, в средището, в сърцето на София. Представям си третата книга с хайко. Колкото и да не исках да пиша, само да се занимавам с музика, аз съм на третата си книга, без въобще да искам да я пиша. И книгата ми е издадена от Анко Боянов, за когото аз чух да се говори при Надежда Захариева, Дамян Дамянов преди 20 години. Издадена от Анко Боянов. Маестро Ростислав Йовчев свири за Лилия Шуман на пианото. Значи, това е лукс. Роберто Сата идва от Италия, почва да свири българска музика. Това е защото ние сме се тук събрали за моята книга. Тоест, това си е чист лукс. И така, че, освен това да има такава публика, такава близост, това е всичко в живота. От тук нататъка може да се мисли какво нататък може да се продължава. Тоест, аз ви благодаря за присъствието, благодаря на тия големи личности, че просто просто ме черпят с лукса да присъстват тук, пак камо ли да говорят това, което казват. Това отново за Русела Марангони, това е такъв човек, както ли го пиша. Това е единственият човек, който го няма тук и който аз много си го обичам. Това е едно същество, тя е
италианка, ама тя само не е италианка, тя е висока 1,36, например. И непрекъснато се усмихва като истинска японка. Тя е много свързана с Япония. Тя сега живее в Токио, тя всъщност живее в Италия. Тя разбира, цял живот е живяла посветена на този стил, баща ѝ предава тези неща. И аз се запознах нея, защото се обех да й кажа колко много й благодаря. И аз ми казах, че всичко тръгва от благодарност. И се обех да й кажа колко много й благодаря, че съм си купила нейната книга за Зен и че така толкова много неща тя, чрез нейната книга съм разбрала аз нали за това нещо и потвърждават моя начин на мислене. И постепенно за 2 години, няма 2 години, станахме приятелки и тя просто разбра моя вътрешен мир. И може би това е единствения, може би, защото тя много се задълбочи вече в хайко и в зен и в буддизъм, това написа, което не е религия, подчертавам. Това е начин на мисъл, това е философия, това е медитативността, това е спокойствие, това е мира, в който човек е предразположен да се отвори към себе. Значи, и тя много стана специалист и тя да вземе пък да ми напише и такъв предговор. Значи аз съм просто от тук нататък, от благодарността нататък тръгва всичко. Така че и благодаря и на вас, че сте тук. Сега нищо не знам, за да обръща някоя друга, някоя харесва в програмата да се пише. Сега реших, просто редно да ви прочета някоя друга дума от нея, дето написах. Просто, много важно нещо да се каже за благодарността. Случва ми се, че аз пиша, нали, без да искам, това пиша, по нощите обикновено. И какво се случва? Километри, на 35 км от Буцано се намира едно градче от Изей, се казва, много е красиво. Аз там преподавам, защото и преподавам, освен че пея, сега в момента пея музика Сакра и Вагнер, в момента като програма, така съм се настроила на доста сериозни неща, дано да излезе добре, през май месец. И преподавах 8 години в Изей. И там се запознах с един художник, който това, ако ви го разкажа, как да не сте благодарни вие. Значи, аз пиша, спокойно, нищо. В един момент се виждаме с него след 3 месеца и той ми представя и каза, виж какви картини нарисува. Той ми представя това, което аз съм написала. Значи това, ако някой ми обясни, аз за 9-та година вече се вече да си го обясня какво точно означава. И сме благодарни отново за всичко и така продължаваме. Значи, той отново илюстрира за втори път пред предишната книга Близост, която също е тук. Той илюстрира просто невероятна хармония. Ние се виждаме всеки 3 месеца по 20 минути време. Просто нещата, които той твори, те съвпадат, те не се доближават, те не са сходни, те не са подходящи като илюстрации за това, което пише. Те просто съвпадат 100%, което аз творя. И така. Така че аз установих, че не мога да представя нищо в живота си, без да се появи някаква картина в него. Така че съм намерила една картина тук в една прекрасна галерия в Париж. Така аз много благодаря и тук е галеристката Надя Павлова. И те имат негови опери, негови произведения също. И избрах картината Среща на жената, която очаква. Една жена. Има и това стихотворение, сама жена, жената, която очаква. Значи това е жената, която очаква. Просто, в книгата много естествено, както вече ви казах, много често неговите произведения съвпадат 100%. В книгата ще видите просто такива епизоди доста често. Просто, даже има едно стихотворение, точно това, което е точно явно така се оказва, че трябва да се започне с него. Значи, както да е, не знам коя страница е, но е така. Значи, очи, сиви и празни. Очакване. Ето, например, това е самото очакване. А пък има едно друго, което ето точно такова е. Очи, сиви и празни. Очакване. Това пък има. Сега ще прочета моето любимо стихотворение. Аз съм много доволна, че така ми се случи, че Господ ми дава в главата тия стихотворения, докато така си гледам през прозореца, например. И това е така. Риба, която плува в света и има нужда само от вода. Любов. Ето това е. Браво! Браво! Или пък цветята разцъфват
когато е тихо. Лютичета. Да ви кажа, то си така. Значи, какво си говорят помежду си птичките? Помежду си. Така да ви кажа. Значи, после, така, птички, мен много ме интересуват, основно ме интересуват дърветата. Всъщност, наистина тази корицата на книгата стана с едно дърво на Винченцо, което той преди 5 години сложи на една стена и каза, че това дърво е много красиво. Виж го хубаво и аз само даже ходя, даже попипам, че той е релефно, той е прекрасно, аз на това дърво дупка му поставих. И кога съм мислила, че след 5 години ще издам книга из корицата от това дърво. Така, и гледам общо взето като цяло гледам дърветата, птиците, храстите, без да искам да ги гледам, просто ме зареждат. Това ми дава сила да уча Вагнер, защото ако знаете май месец какво ме чака, това ми е единствената сила, която имам. Така, значи, птичките ти подсвиркват мини-жуп. Така, или пък това е посветено на една изложба, която направихме заедно с Винченцо. И така, спокойствие по-голямо от парченце памук. Изложба. Или пък. Гледам, аз много обичам да гледам, да ми казвам. Гледам през прозореца черна котка, как ми носи щастието. Обич. Или пък днес дървото диша бавно. Разговор. После ще ви прочета още едно, наистина, защото те са есенция от много месеци по някой път наживяно и може би в един момент става тежко и може би ще ви изпееме нещо даже сега като се започна за дървета и за неща. И тъй като се започна, най-вече да се говори за благодарности, аз бих започнала с една Аве Мария. Какво по-голямо нещо от една молитва? Аве Мария, както каза маестро Ростислав, на Бозони. Това са едни ноти, които не се намираха и по чудо сме ги намерили, даже сме ги изпяли, да ви кажа 3 пъти през есента. И сега 4-ти път даже ще ги изпеем. И така, но първо да ви прочета за още едно дърво и после започвам с благодарности. Значи, тишината разцъфва черешово дърво. Така, аз за сега... И тук имаше едно, което усетих, че не го хареса един човек. Ето това искам да ви прочета. Ето, чуйте сега какво нещо. Значи, то е... Добре, че се сетих да го напиша. Значи, те са 5 реда стихотворени, защото съществува този стих, така наречен Лака. Той проговори за това нещо. Лака, те са 5 стишия. Когато... те са малко по-дългата форма на хайко. И сега ще го чуете. Да гледаш дървото в листата, като да гледаш човек в очите. Мир. Така, аз сега оставям словата и ще ви изпеем, значи сега Аве Мария на Бозони. Приятно слушане.
нещо много важно от Вагнер, което се нарича Шмерцен. Той е част от лириката на Вагнер, написана за пиано и глас, даже той е написана за оркестър и глас. Така наречените Везендонг-лида. Всъщност вие ще чуете Шмерцен, това значи мъка, мъки. Всъщност те обаче казват, че той казва накрая, аз благодаря на природата, че ми даде тези няколко мъки. Болка. Няколко болки. Сега ще изпеем една песен от Парашкев Хаджиев, която ние много я обичаме, тя е толкова семпла, но точно в семплите неща намираме много богатство. Значи, вътре в нея се говори точно за тази любов в момента, който е по-важен, отколкото една вечност. Както казвам аз в едно от стихотворенията, имат значение секундите, а не часовете. Ето чуйте.
след тази песен. Значи Роберто е роден в Фаенца, който е близо до Болония, значи в областта Емилия Романя в Италия. Майка му е оттам, баща е от остров Сардиния. Тоест, Роберто се чувства повече свързан с този остров, отколкото с самата Италия. И заради това, то е много красиво място, и заради това той много обича един композитор, който се казва Лао Силезо, който е от Сардиния и който дълги години е живял в Европа, в Париж. И Роберто открива съвсем случайно тези ноти и ето сега ще чуете. Той може би да не го изпълнява въобще. Тут най-на adesso eseguito già questo motivo. Penso una delle prime volte che lo stai muovendo. Non è la prima, ma una delle prime. Просто мисля, че за втори път я представя. Значи това е Ноктюрно от Лао Силезо.
18 век, соната от Доменико Чимароза за последна музика от Роберто Си. Знам дали знаете какво е българска среда и така, от времето на Богомил. Значи, това е острова, където първите, които са успели след потопа атлантите да останат живи, спрели точно при остров Сардиния. В същото време, много по-късно, разбира се, богомилите, които били подгонени в България, са минали през 3 етапа, през Босна, Южна Франция и Италия. И аз съм отворил Сардиния, днес това е острова на най-богатите хора, не само в Италия, но и в целия свят. Но там приятел, който е ходил, ми разказва, защото е ходил преди 40 години, заследи в бита на хората, населените от Сардиния. Най-вече в такането на тези черги нашите, които са типични с българските цветове. А богомилите са разбирали много подредбата на цветовете. Те са били хора, свързани с планетите и така нататък. И както се знае, основателя на тази ерес, но това съвсем не е ерес, не е по-богомил, е най-малкият син на цар Симеон, а това е Боян Манов. Така че той в неговата кръв има нещо българско. Те са толкова еднакви техните танци, техните народни танци, песни, шевици, разни такива керамични съдове. Те са толкова еднакви с нашата и аз винаги съм и не само начина на обработване на земята. Те са умеели нашите хора
да обработват земя и там на местните селени ще показваме как да става това. Отклонихме се, но е много интересно. Сега да въведем малък баланс между поезия и музика, защото това са изкуствата, които най-силно така се привличат поезията и музиката. Още две дами искат да кажат нещо за творчеството на Лилия. Първо ще дам думата на Ана Боянова, тя ще бъде по-кратка. Тя трябва да вземе думата, защото освен, че управител на нещо издателство, конкретно се занимаваше с книгата на Лилия. Също така е музикантна професия, също така има книги и поезия и проза. След това ще представи другата дама. Ана, заповядайте. Добър вечер, уважаеми гости. Аз ще започна от там, че хайко е форма, с която много се злоупотребява, особено в България. Като издатели сме срещали едни тристишия, които с нищо не наподобяват хайко. След това излезе един такъв измислен жанр или клон в поезията, българско хайко. Нищо такова не може да има, както не може да се каже, че ще има виенска ръченица, нали? И двете може да са тривременни, но става дума за съвсем различни неща. Така че, когато професор Ростислав Йовчев ми предложи книгите, първата и втората на Лилия Янева и каза, че се е запознал с семейството в Италия, по Луцано, на фестивал там, си казах, Господи, пак ще намеря в книгите нещо, което не прилича на хайко, но когато се зачетох, бях много приятно изненадана и с радост му се обадих и казах, да, това е поетеса, това е хайко поет и бихме могли, като изпрати своите неща, да реализираме една нейна книга. Това, което ми направи впечатление при Лилия е тази тънка усетливост, която е първото условие за написване на хайко, защото без това каква природа, какъв Бог, какви божествени внушения човек ще може да възприеме и да възпроизведе. След което започнахме да си пишем по мейла и така усетих нейната спонтанност, която тази вечер всички видяхме и аз за първи път така общувах визави с нея. Изключително спонтанна, изключително истинска. Такава и в хайко поезията си. Сега, дали Италия е дала отражение, дали тя си го носи по рождение, вече нейните близки това може би знаят по-добре. Това, за което Лилия говори, че Винченцо така усеща на къси вълни нейната поезия, аз бих нарекла влияние на единното информационно поле, което от езотериката познаваме, че това са хора с еднакви вибрации или сходни вибрации, които се привличат, които се усещат, които биха могли да са тандем за творчество. Защото всичко около нас е вибрация, проявление на тази божествена воля. Лилия има много интересен поглед върху поезията. Самата тя каза, че е привърженик на простите неща, на семплите неща, защото точно те се представят. Когато говорихме за оформлението на книжката, тя каза, искам най-семплото възможно изпълнение. Какво по-семпло от това в 3 реда да изречеш толкова много вдъхновение? Вместо да се пишат поеми, хайкото е един прекрасен вид поезия. Тя има едно много красиво хайко, което се отличава от другите със своята философия, която носи. Една молитва, Господи, не направи от мен най-вкусното вино, а как е сътворили, как беше глагол? Приготви от мен най-вкусното вино. Според мен в хайкото е допустимо да се съдържа философия, защото цялата природа е една философска система, така да я наречем. Това е една голяма божествена мъдрост. И това нейно желание да бъде от нея приготвено най-вкусното вино, аз разбирам като символ на желание за трансформация, както гроздето може да метаморфозира в вино, по същия начин човешкия дух може от една
точка да достигне висините. Освен това, го възприемам и като желание за жертва, защото във виното има символа на Божията кръв, символа на това, че друг ще те употреби. Така че тази нейна философия, тя е загадната, дори в най-нежните, в тези лютичета, в теменушките, в дърветата, в отраженията. Това нейно желание за жертва и за трансформация личи в всяко нейно хайко. Много дълбок човек е Лилия. Факта, че така успешно се занимава и с музика, и с слово, това говори за култура. И то не култура в масовия общоприет смисъл, а култура, която духа носи и усъвършенства у себе си. Това нейно ситно вибрато, бих го нарекла, е много красиво, което чухме. И тази песен на Прашкев Каджиев, тя може да се изпълни с много глас. Лилия има глас да ни задуши, да ни изяде тук. Но тя на мен завоче го изпя, тя така го усеща. Това е вече въпрос на стил. По същия начин и хайко поезията е при нея. Тя може да пусне едни приказки, едни масали словесни да ни залее. Но тя какво прави? Синтезира. Синтезира всичко до едно отражение, до едно усещане, до един миг. А хайкото не се измисля, то трябва да се случи. Хайкото, аз също съм писала хайко и знам как се случва, значи то те осенява. Вчера, например, ми се случи, без да искам едно хайко, поглеждам през прозореца и кората на едно дърво е розова, защото слънцето огрява, през нещо се пречупва, идва и така. След половин минута вече дървото си беше кафяво. Така че тези неща се случват около нас, но трябва човек да има душа развита, трябва да има сърце, сетива вътрешни, за да ги усети. И аз много се радвам, че имаме пред нас един много ценен човек, който се занимава с два вида божествено проявление, словесно и музикално, и служи наистина на високата вибрация на небесата. Обикнахте просто, Лилия. Аз днес се запознах с Анна. Аз се запознах днес, 1 март с Анна. Тук стояхме, така и се запознахме. Аз от октомври месец съм във връзка с Анна, после от януари месец съм във връзка с Анна, а това са ми най-важните имена, които аз правям вкъщи от сутрин до вечер. Но чак, просто това значи, че ето какво значи да бъдеш инструмент. Което казва Анна, Господи, да, аз това го написах, това стихотворение, просто седми го написах. Така пише то, Господи, приготви от мене най-вкусното вино, молитва. Ами да, ти просто да си инструмент, защото ние сме тук, за да изпълним някаква мисия, за да повдигнем духа на хората и да повдигнем и нашия си дух. Просто ясно. Така, но тя просто усети това и това най-ценното нещо в живота, ако някой те разбира. Другите ние благодариме и продължим, защото ние сме грешни, грешиме, бъркаме всяка крачка, бъркаме се нещо, правим, струва, не знам дали е точно. Но ако някой те разбира, благодарност и любов, и да, и тук нататък, каквото е рекла Господ да се случва. И аз така мисля. На 40 години съм, сега ще навърша 41, аз си казвам годините, защото съм горда и благодарна да ги имам. И си дам сметка, че ето, виждате ме, жива и здрава съм, тук пея, свира, говоря, пиша и така. Значи това е истина за който е. Така. Така че благодаря за тази близост, защото това е безценно. Намерение да прочета някои неща от книгата, но няма да го направя. Нещо осветлението не е достатъчно добро, трябва да го посля така нататък, но помня страниците. 56, 58, 64, 70, 77, 80. От тези неща, които ти чете, само едно прочете това, което аз исках за рибите. Така че това е въпрос. И от друга гледна точка, нали, знаеш как се чете хайко. Самостоятелно. Да. Това накрая страница беше за гларусите, които издъхват да. Както и днес, пак ще да чете. Сега аз искам да представя
другата дама, която също е музикантска професия, също е завършила пиано, също пише поезия, има книги издадени, Хайко. Много скоро ми подари последната книга, която е великолепна. И я прочетох с желание и първо ще говорим с нея на кафе за това, което усетих вътре. Аз си подарих преди самата Лилия да види нейната си книга, аз подарих вече на Александра и тя, вдъхновена, така хареса, че е написала рецензия. И тази рецензия бих искал да я чуеш. Тя е няколко минутна рецензия. Заповядай, Александра и Моля. Тя е художник. В нея има 3 събрани качества на духа. Заповядай. Ще прочета нещо, което съм написала съвсем спонтанно от много кратко общуване с тази книга, обаче се получи изкратно. Книгата на Лилия Янева «Савта» е за мен красивата изненада. Едно от щастливите ми преживявания. Зародиш, това ли е Хайко? Мигът, от който тръгваш в неизброими посоки, същностите, от които тръгват в неизброими посоки същностите на света. Зрънцеслово, което се разраства в мълчанието. Детайлът, изпълващ картината. Както и да го наречем, Хайко продължава в нас. Това определение за тази универсална поезия от цитираното в предговора на Росела Марангони. Той е от Баншо. Ако човек се концентрира в собствената си свръхчувствителност и ако я предразположи към хармония с нещата наоколо, то същността на неговото сърце и ум неизбежно формират Хайко. Именно това постига авторката – концентриране на собствената свръхчувствителност, медитация в пространствата на момента. Навярно за това пределно лаконично и също толкова естествено успява да формира Хайко, да улови в полет преходното, проблясък, който се превръща в просветление. Индивидуална, авторска е структурата на тези 3 стишия. Често пъти стихът се накъсва на място, различно от това на очакваната цезура. Така в още по-голяма степен се подчертава асиметрията, обхват, който увеличава вътрешното напрежение, носи пластичност и живот на фразата. Цветята разцъфват, когато е тихо. Лютичета. Въпреки че авторката пише безглавни букви, което сближава словото с мисълта, с естественото преживяване, тя отбелязва цезурите градирани с препинателни знаци. Запетая, по-малка пауза, точка, тишина. Тази игра на ритъма в едно лаконично словесно пространство е умение присъщо на музиканта. Именно в музиката ритъмът е основен структуриращ фактор. Финалната дума в стиховете е вид успоредяване, сякаш отговор на загадка. Думата остава свободна в пространството, за да получи обемност. Това е отговорът, който ни подсказва кое е чувството, породило предходния образ. Или обратно. Образът, случващото се, отвеждат към даденото понятие. Любов, вяра, причастие, изкуство, мир, мечта, сила, дом, музика. При това никоя от тях не звучи декларативно, а в контекста на казаното се изпълва с конкретност и смисъл. Дори наречия като сега, близо, вечно, по същата логика не звучат само като обстоятелствени пояснения, а като обобщени понятия. Ангел, който слиза. Близо. Какво си говорят помежду си птичките? Помежду си. Така обективно и субективно вървят в хармония, по успоредни пътища, без да се намесват едно на друго и същевременно облъчвайки се в цялост.
Самото Хайко в много случаи би могло да остане и без този отговор. Аз възприех това като Хайко в 4 реда, но може и да е вака, разбира се. Да гледаш дървото в листата, като да гледаш човек в очите. Мир. Тук попадението на Хайко, изписано в 4 стиха, е достатъчно красноречиво. Доловена е тази връзка с природата, при която човекът гледа дървото, както гледа човека, близкия, с най-съркровения и разкриваш душата поглед в очите. Заключителната дума мир в същия контекст добива многопластово звучение. Това е мирът в света, но и покоят, хармонията в човека, който е част от естеството. Самите тристишия обаче също вплитат в своята обективна картина субективен момент, образи, в които съчетанието на понятие и усещане се превръща в метафора. Тишината разцъфва, допелът шепот, сребърният цвят на битовката, пръсти по-дълги от светлината, нежността улвае, животът прокървява. Така двете части на тази минималистична поезия създават напрежение, искра, понякога заредена и с неочакваност, която достига емоцията на читателя. Лилия Янева умее да одухотворява. Абстрактните понятия оживяват, а конкретното има абстрактно измерение. Допада ми носталгичният тон, печалното очарование, моно-ноаваре, една от основните естетически категории в класическото японско хайко, което носи преходен парадоксален свят. В нежността винаги има глътка тъга. Там, където присъствието се усеща в липсата, където всичко е, защото отминава. С две думи, авторката умее да описува пейзажа, да подбере ракурса, детайла, който продължава в полето на асоциациите. Колко просторна и емоционално заредена е картината. Как пари пясъкът. Идвам. Или топлата интимна. Кокошките в краката ми. Дом. Забележителен е начинът, по който Янева разкрива желанието си за нераздяла. Оставете автобусите да се подвижат на заден ход. Заминаване. Оставете самолетите да спрат, да погледат облаците. Политане. И още прекрасната метафора на очакването. Пълно с убеденост. Да очакваш райската ябълка да озрее цветове. Да очакваш зрелостта в цъфтежа. Цветове, те създават и цветно усещане. Цветовете на пролет и слънчевият оранж на зрелия плод. Мостът на багрите. Изтънченост и нежност носят тези стихове, което е отразено и в чудесното оформление на книгата. Нежността угаре на Зюмбюл. Забелязали ли сте? Да, вече сме забелязали. Дори сме почувствали уханието на нежност или на Зюмбюл. Ще завърша своите бележки с един пределно лаконичен и многостранен автопортрет, който поетесата се отъждествява със същността на името си. Последната дума, изписана с главна буква Лилия, ни отвежда към него. Но тази простота и светло незнание са присъщи на цветето, което следва Божиите закони. Нищо не зная и ми е достатъчно. Лилия. Сякаш подпис под кратко писмо. Тепърва ще чета и препрочитам книгата на Лилия Янева Садка. До тук времето на общуването ми с нея бе кратко. Едно е сигурно, Хайко продължава.
10 минути максимум, защото такъв е регламента. В 8 часа пък се отваря за външни хора. Така че няколко минути бихме могли още да постоим тук. Не знам как ще ги решим. Маестрото ли ще свири нещо, вие ли нещо ще изпеете да се изпили, или ще минем към благодарностите, ще ми автографи, защото хората трябва да се Добре, да минем към благодарностите, защото аз благодаря също и на моето семейство, това е много важно, на майка ми, на майка ми Снежа, на Хари, на Цецка, на Хайгануш, защото това са много важни фактори, които са в моя живот и те са база като цяло. А пък да не говорим, че аз съм израснала в Лом от 3-месечна възраст до 6 годишна възраст, така че пък там започна за първ път да чета книги, да коригирам контролните на литература Цветанка Активова, която съм с моята Леля. Тя даже написа и увод за моята книга. Така че от нея тръгна всичко. Така че това е важно благодарно също да се каже. И така, още веднъж благодаря за близостта на всички. После ти, ако имаш да кажеш за благодарност. Аз ще благодаря, но повече от това, което поканихте на специален гост, маестро Йовчев. Не трябваше да повече да се видим, а вече другия път. Маестрото е чене гост при нас. Те трябва да са. Те са тази вечер важни. Така е. Аз съм просто човек, който направи връзката. Така и аз благодаря на всички. Заповядайте да си купите от новата книга, да получите автограф от Лилия и до нови срещи. Аз преди да разбрах, че няма сценарий. ето това е моя литератор. Реших Съвсем непринудено да се впиша. Искам да кажа едно. За всички присъстващи, тук е ясно, че сложен, труден е пътят към изкуство. Може би за това е и толкова красив. Лилия тръгна по пътя не само на изкуството на музиката, но тя върви и по пътя на изкуството на слово, съчетавайки ги в едно. Тя носи удовлетворение, тя носи радост, тя носи нежност, но най-магия, която мисля, че почувствахте и вие тук. За мен Лилия е една скъпоценност, защото е израснала сред нас, защото е нашата Лилия, моята Лилия, и тя започна още от 5-6 клас. Мъничка беше, се чете твърбите, Дамян. Спомням си стихотворението, което и така прочетох, прощавай. Първият път и тя пита за куклата. Куклата, виж, господине, голямата кукла, погледай, ей там. Да спрем ли детенце пред тази витрина? О, не, господине, да спрем ли? Не знам, момиченце, дай да поносим драта. О, не, господине, те много тежат. А той, господарят, не плаща заплата, щом друг ми помага изпът. Очите на куклата светят в здрача. Тя плаче. Къде я боли? Ами дали куклите могат да плачат? Те никога не плачат, нали? А куклата плаче с истински сълзи и с истинско детско сърце. Парцалена кукла, побързай с ведрата в двете ръце. Поспри в гърдите с великата жажда на всички терзани деца. И вярвай, дете, че след теб ще се раждат безкрайно щастливи деца. Стихотворението се нарича Позета и е романа на Лезовците. На Дамянов тя четеше след това и на Влади Димитров, пътуване към себе си. Може би Станка Бенчев, това израстване на духа, това търсене на себе си е повлияло, може би, от така прозата на Влади Димитров. И много други след това, които за теб пожелавам да омагиосна хората, да създава красота при себе си. И още нещо искам да кажа. Да бъде радостна, че до нея се намира нейният любим приятел, нейният съпруг, който
съвместно с нея вървят по пътя на голямото изкуство, на музиката и съответно на словото. И тази малката принцеса, която също от бебе сред тях и навсякъде с тях. Пожелавам успехи, много успехи. Първият литератор в моя живот. На 3 месеца се запознах с него. Какво повече да се каже? Благодаря ви за близостта и за кислорода. Аз да кажа нещо. Ами ето, една от големите оперни певици световни, Анита Дафнинска. Приятелка моя. Старите приятелки на Лили и момчета. И въобще не съм планирала да говоря пред вас, но понеже всичко е толкова спонтанно и без сценарий. Трудно ми да кажа едно прекрасно хайко, което тя преди много години посвети на нас, на мен и на другия много скъп приятел, което гласи: не губи скъпоценния камък, обещаваш ли? Искам да кажа, че Лили е нашия скъпоценен камък за Лили. Колко е красиво. Благодаря ви. Благодаря ви, че бяхте с нас. Gracias.